Добро утро от замръзналото кралство, а именно град Русе. Само да ви покажа как изглежда колата ми отвътре. Че няма да коментирам как съм стигнала до колата. Днеска станах супер рано за мен. Нагласих се и съм с супер ентусиазъм да отида на време на тренировка и бам! Навънка е поледица. Насякъде се тръби как падат, стават, ледена пързалка, код жълто, не знам си какво за поледица. Някакви ми казаха за BG Award. Да, как ще се справя с това, не знам. Той отвънка. Как стигнах до колата също е много забавно. Като патка на лед. Да. Не знам, ще ми се да снимам, само че не мога да се застопоря отвън. Трябва сега да си размразя по някакъв начин колата. И при всеки случай ще закъснея, защото просто е абсурдно. Да, ще се включа малко по-късно. Нов апдейт от ситуацията. Много е зле. Това всичкото е лед. И да, звъннах на тренера, на спасителя ми, който да ме закара до тренировки, защото най-много да се изсипя. Така, не мога... Секунда, хоп. Не мога сега да се отворя. Отворих я. Отворих си багажника, обаче въпросът е, че е много зле положението. Едвам се задържам на краката си, защото под мене... Да, поне падна част от леда. Защото под мен е това. Секунд. Цялото е като ледена паразалка. Някъде да се закри. Но те реалтаните искат да се махне това, ама то не се получава. Ето, гледайте, то просто С нокет няма ли да е по-лесно? Не. Така. Да помогна така на реалтаните. Може би не се прави така, но... Аз кога съм чистила лед, бе? Ето, получи се, вижте. Да. Даже има и 3D ефекти, може би. Така. Да. С това се занимавам. Зимните сутрини. Много е гадно. Значи, ако предните дни казвах, че е гадна зимата, това е по-гадно. Така, ще се занимавам с колата, докато дойде тренера, малко да й помогна да се поправи. Днеска мислех отново да ходя до банката, но съдбата има други планове. Ще отида утре, макар че май и утре го дава така. Другата седмица. Аз все така отлагам нещата. Днеска утре. Ето, имам си и четчица, с която така си махам. Не, че има голяма разлика. Оле, как може толкова да е заледено? За първи път виждам такова нещо. Или ако е имало, да съм била много малка и не ми е правило впечатление. Ужас. Не ми харесва това време. Изобщо. Искам само да кажа, че продължава да рами и придвижването става супер бавно. Сега показвам. Така. То някъде човек да се застопори, защото това е лед. Колкото и да не изглежда като такова, просто това е лед. Така. За моя безопасност просто ще спра клипа. Или дори да не го... Аз се мога да стигна сега пък до колата, до седалката си. Чакайте. Искам някъде да подпра телефона, за да ме виждате, само че то няма къде, бе, братче. Тук отпред ще отида на предното стъкло. Как да стигна до там е въпроса, защото... Хоп. Така. И аз ще правя щанга. Каква щанга, бе, братче? То краката ми тук станаха на дървета. Така. Тук е така. Мога ли да ви подпра? Не, то се хлъзга. Къде да ви подпра? Гледайте, това всичкото е лед. Няма отлепяне. Ето. Сълзичка. Чистачките ми те замръзнали.
треньора ми да не е дошъл да се огледам. Много е зле положението, аз не мога да стоя права. Мен ми е смешно, ама. То от нерви. Май ще мога да махна поне тук от капака. Бурката ми кола. То аз такова си не мога да го изчистя, то просто абсурдно. Не, чакай. Не мога, това е супер големия майца. Значи лятото най-вероятно ще ми чуете да се оплаквам от жегата. Зимата от студа за мен няма угоди, ама. Много е зле положението. Ще спра за сега клипчето и ще се опитам да я доизчистя колкото мога, докато треньора ми дойде. Май малко трудно вземате завоя. Тук не се бързи и яростни. Тук се едно фигурно парзалено с кола. Петър е дошъл. Направо е много забавно. Днеска травматологията ще е пълна. Ще има много абонирани. Дано да не съм една от тях. Айде, дечки, Отложи ми се ходенето до банката и днес. Наши не са... Миша, наистина внимание, защото долу е лед. Лед. Ето. Така, почти стигнахме до пистата. Да. Аз май по-добре да си изключа телефона, защото и той ще замине, и аз ще замина. Като сте с ръцете в джобовете, карате се на Тедо, ама и ви правите същите неща. Да. Вече сме стабилни. Здравейте. Така. Малко да поснимам от коридора. Да. То сега долу пистата ще е празна. Таман да снимам. И че кой ще дойде? Люси, не му видях колата. Може да не е дошъл. Чакай, забравих. Чакай. Екна и тук. Ето ме. Днеска съм в синьо. Така. Днеска ще се правим отново на силни. Да. Аз май напоследък само се правя, пък не съм, защото нещо ме е паднала силата. Да, знам, нещо не е как трябва. Здравейте, включвам се току-що. Треньорът ми ме докара. Колата ми е тук на заден план. Сега се прибирам. Тренировката мина много добре. Днеска за първи път направих хип тръст, само че ще спра камерата, защото тук не ми харесва осветлението. И да, на естествена светлина се снима много по-добре. Но да се похваля. Така става, долу-горе. Днес направих хип тръст, не знам на колко, значи 70 и
и 20, абе на 90 или на 100 кг го направих. Доста лесно упражнение, но днес, защото бях с тренера и не исках да го бавя. Ако бях с моята кола, щях да остана и да си пробвам макса. Но другата седмица каква ми е работата. Така че очаквайте включване. Здравейте, включвам се отново. Чакам тренера да ме вземе. Ще ходя на втора тренировка. И днес мога да покажа изолатора, защото сме там. И ще тласкаме гюле. И това ще покажа. Как топим гюлетата. С една горелка. Така че, това е изолатора. Това, тук. Е изолатора, да. Така, къде се намираме? На майната си в Русе. Към края на Русе всъщност. Вътре е супер студено. Ама наистина супер студено. Когато идваме тук зимата, аз съм с 2 или 3 термоклина. Всъщност 2 термоклина и анцунг, 2 термоблузи, тениска и долу-горе така тренирам, защото вътре има 2 климатика, обаче сега като ви покажа вътре какво е състоянието на залата. Да, ще придобиете представа. Другото, което е вътре, има мрежа, в която хвърляме и кръг, който ние сме си сглобили, за да може да хвърляме от него. Използваме го като сектор. И мрежата я закачихме с помощта на баща ми. Взехме скеле. Не знам, май скеле се казва. Я знам, там, дето правят ремонти на невисоко. Така, ето влизам. Трябва да затворя. Така. Ето. Да, влогвам. Може да кажете здравейте. Така. И тук имаме 3 нови придобивки. Това и тези двете. Това са старите части от ъгъла на тренера, са обновени. Това ще го вкарам във влога. Всъщност той е готов, трябва да го кача. С подаръка и с дискотеката. Да. Това е трона, моето място и на тренера, ама главно моето. Така че това е за сега. Чакайте, че стреснах. Тия двете, петицата и шестицата са моите.